Здравейте, пичове, и добре дошли в днешното видео, в което аз ще ви покажа моят отбор в FC24. Както видяхте, 92 оверал съм. Нека да започнем с първият футболист в моя отбор, който е най-слаб. Да, имам някакви смени, като Жерард, като Абеди Пеле, но като ги сложа не смъква оверал. Да, ето, смъкнаме. Това ще ги махна. И започваме с разказването. Аз ще ви разкажа за моят отбор. Ромеро за мен трябва да го сменя, но в момента най-скъпата позиция е вратарската и не мога да намеря вратар по моите пари. Видич и Бланк като централни защитници ме радват. Зуле, тази картичка на Зуле ме радва. Тази на Нейтан Аке също, на Джуд Белингам е много добра, на Мащерано ме кефи, на Милинкович Савич ме радва. И нападението ми беше Грилиш, Халанд и Киеза. Ето тук сега ще ви покажа моят айкън отбор. Имам Десалино, имам по-добри защитници, затова ще го махна. И както виждате, играчи не ми достигат да завърша айкън отбора. Да, те са тези, които ви показах. Мащерано е хиро, той не баш. Това може да се води, но ето как ги дигам. Ако можехте да видите, че си дигам играчите. Дигам ги с Дудек и Мащерано. Универсал ранг картичките им. Ето тук може да ги вземете като играете. Просто ако сте взели Нейтан Аке, аз взех Нейтан Аке ето от тук. Може да ги вземете от гоестовете. Обаче аз съм ги изпълнил естествено. Но Дудека взех. Обаче да си оправя да му служил това да трябва да стане пълен сикони. 92 оверал. На Exchange има Дудек. Насякъде има Дудек, дет намерите, че има Дудек, трябва да го играете и да ги взимате, или Мащерано. Ето Мистери Синг, само да погледна тук, след колко време ще мога да взема следващото. Аха, ясно. Извинете. Ето да видите и на Divisions Rivals какви рангове съм. На Върс так съм World Class 3, на Head to Head съм Pro 3. А на Manager Mode даже въобще не играя. Не знам, това е просто Manager Mode, според мен е безсмислено. Ето да направим една малка реклама на колегата Инака, пише се в YouTube. Лицифери най-вероятно ще оставя линк долу в описанието за неговия канал. И така, пичове, това бях аз. Това беше днешното видео. До тук ще приключвам с него. Ако искате още подобни видеа, лайк, subscribe и до следващия път. Млади богати тарикати, брат ме, цепели топки в чинията, брат ме, ама не е ориз басмати. Твоята кучка обича да си чати, да, ти я снимай, тя ще прати. Дори мивката